Добър вечер, уважаеми зрители. 1 март 2017 година, трети ден, четвърти от предизборната кампания и трето предаване социални диагнози. Трети ден и за новата телевизия, която се опитваме да пуснем, интернет телевизия Zara TV. Надявам се, че до сега поне предаването социални диагнози ви кара да задържате вниманието, защото след него постепенно, крачка по крачка, ще има и нови предавания. Днес с мен ще бъде един изключително интересен събеседник, гост, лидер на политическа сила тук в местната листа, човек, който е толкова противоречив, че може да видите в интернет, както възхвала от това да стане президент и министър-председател, така и до пълното му отричане, чрез предложение да бъде разстрелян, обесен, разчленен, даден на прасетите и кой знае какво още. Това е доктор Пламен Пасков, ветеринар по образование, в същото време изключително добър оратор, интересен събеседник и, както ви казах, водач на листата на политическа партия Възраждане в Стара Загора. Кое е интересно за тази партия? Интересното е, че ако си спомняте миналата година, един учител от Добрич създаде един учебник, който накара Дан Браун да си скъса потника от тях, защото успя да направи 3 издания по 5000 бройки. Това е изключително учебник, който беше обявен за антиевропейски, за анти... Абе, за много анти. Защото там се говореше за силата на българите, за тяхната вяра, за успехите и паденията им. Там се говореше за Шипка, там се говореше за успеха на българското оръжие. Това не се хареса на доста хора, но въпреки всичко учебникът успя да направи изключително силно впечатление в интернет. А оттам хората почна да си го поръчват, да го взимат. Този учител направи политическа партия Възраждане и днес нейният водач тук в града, доктор Пламен Пасво, ще ми бъде на гости. Веднага след като дойде коментар на граждани. Уважаеми зрители, днешният коментар дори си има заглавие, което според мен беше необходимо, за да мога да го обясня. А заглавието му е „Орално-гениталните умения не те правят франкофон“. Интересно заглавие, надявам се да намерите и контакта и коментар за интересен. В него се говори за ибриците и хората. Ибриците, както знаете, уважаеми зрители, са част от културно-историческото наследство на България. Те са част от едно от минало време, което не демократично, не толерантно се характеризира от българската история с кръв, изнасилвания, палежи, грабежи, убийства. Всичко това, което е написано и се учеше по книгите на Паиси, Вазов, Захари Стоянов, Ботев, днес, като че най-много се оказва руска пропаганда, която агентите на Путин целенасочено са разпространявали от преди 120 години, та чак до сега. 120 години се оказва, че тези путинофили умишлено са ни заблуждавали за ролята на руските войски в освобождението на българският народ, както Вазов пише. Лъгали са ни. Мамили са ни мамка им русофили, иначе щяхме да знаем, че 7-ми кавалерийски полк от армията на Съединените щати под ръководството на генерал Кастър не е бил изклан от апахите при Литъл Биг Хорн, ами е оставил костите си на Шип. Редом с украинци, финландци, поляци, румънци в неравна битка за освобождението на България.
там героично се бранили, извинявайте, там героично са бранили опитите, които тогава путинофилите са правили, да причислят цъфтящата българска територия към границите на Руската империя. Ако си спомняте, миналата година ми беше един украински дипломат, който се водеше тук послание, Мусю Кабан, каза, че руснаците не са ни били освободили. Там на Шипка и Сюлейман всъщност се помагал в тази битка срещу Путин, която се води, но за съжаление на всички тези, които ние наричаме соросоиди, на Мусю Кабан, на хората, които се опитват да ни кажат как да променяме историята, за да отговаря тя на необходимата европейска толерантност, на Шипка някакви изостанали си 6-7 хиляди българофили, заедно с 2-3 хиляди русофили, служили, деца вика, такова ли майката на българската евроинтеграция още по онова време, защото хем набили, хем опънали здраво жилите в долната част на гърба на еврея на Соломон Леви, по-известен за нас като Сюлейман Паша, и 40 000-ната му елитна натовска по стандартите на онова време войска. И заедно с тази фалшива история, 100 години, нали, се оказа, че ни карат да подлагаме на забвение и брикчията. Само в една глава на Вазовото подиго се представя окарикатурен образ на истинския български ибрикчия, прегърнал евроценностите. Кириак Стефча. Но дойде демокрацията и бързо-бързо започна да изпълзяват от дупките, в които се беха свряли цяла маса български ибрикчии. Добре замаскирани по партийни централи, в областни комитати, в национално радио, в телевизия. Повечето от тях получили образованието си в белокаменната Москва или Северната Венеция, знаете, Ленинград го наричат така. Та всички тези учили се на демокрация в Съветския съюз започнаха да хвърлят комсомолските си връзки и книжки, но някакси случайно забравиха да хвърлят партийните пари. Какво от това, че на повечето от тях бащите са участвали в разстрели, побоища, мъчения на неудобни българи? Нали, защитата на партията и демокрацията е ценно, заради която Гуантанамо още съществува. А след като има Гуантанамо, какво тук значи някакви си 100 000 българи, избити в името на просперитет? Щом е за световния мир и демокрация, ако трябва още 1 милион, ще ги избият. Така е. Американците заради демокрацията са изтребили сумът индианец, казват около 40 милиона. Руснаците от своя страна, те да не останат по-назад, нали, видяли сметката на 50 милиона свои и още 10 милиона чужди. Да не говорим за китайците, дето Мао се освободи от 100 милиона човека по време на културната революция, взаима няма 15 години или 20. Но това са големи страни, знаете, там се работи с други мерки и теглилки, а за България, за нашата земя, като една човешка длан, деца вика, 100 000 не са достатъчно, но 1 милион стигат. Важното, уважаеми зрители, е, че всичко се върши в името на демокрацията, а тя, демокрацията, е трудна работа. Постига се само с кръв и пот. Но и потта и кръвта са все на тези, които вярват в нея, работят за нея, умират за нея, докато демокрацията се води от другите, които печелят от нея. И те обикновено са деца на онези антидемократични преди герои, които с кръв бяха взели властта и с кръв я дават. Стига да не е тяхната кръв, нали? А чуждата тя може да се харчи. И стана изведнъж страшно, като в безсмъртната книга на Луис Карол, как децата на довчерашните палачи
днес демократично са се наредили да управляват внуците на жертвите си. Демократично се разделиха на фили и фоби. Демократично обясняват на децата ни, че батак е турско-попска измислица, защото няма как да изколиш 500 човека на един дръвник. Или как не турци, ами помаци или турчещи се българи са извършили клането в батак. Или колко е хубаво да дадем да ни охраняват армии на съседни нам държави, известни от историята най-вече с неуспешните си опити да затрият българското, за да се предпазим от ония, които разпалват войни срещу евроатлантическите ценности. А те от своя страна, руснаците, нали ги знаете, те азиатски барбари, недемократично изведнъж се оказва, че взимат и ответни мерки. Тук ще сложат Искандер, там ще сложат Топола, на друго място и аз. И докато се усетим, изведнъж от мирна и спокойна държавица, както ни уверяваха бившия президент, премиерът бивш, застанахме в първите редици на воюващите. Или по-скоро те се опитаха да ни вкарат. Само едно забравят днешните кириак стерчовци, че до сега не сме загубили нито една битка, но пък не сме спечелили нито една война след освобождението. А според моите лаишки изчисления, една ракета Топола взима разстоянието Крим-България 23 минути по-кратко, или как беше, с 23 минути по-скоро по-кратко, отколкото да кажем дестинацията Москва-Вашингтон. Проблема с тези мръсни тополи и ярсове е, че няма значение за колко време го взимат, се стигат на време. А тогава, уважаеми зрители, като пристигне тополата, ярса или Искандера, всичко започва да се топи, дори и бриците, защото изчезнат ли газовете на управляващите, изчезва и нуждата някой да се грижи за тяхната хигиена. А тези, които успеят да се спасят в някой бункер от управляващите, няма да имат нужда от тибрикчи. Смисълът, уважаеми зрители, на достоинството да обслужваш ибрика и да носиш гордо прозвището ибрикче е да се радваш на фекалиите на власт имащите. А както сподели не толкова отдавна един известен ибрикчия, няма разлика между фекалиите на комунистите и демократиите. Били едни и същи на цвят, на мирис и на вкус. Само консистенцията, има се предвид редкостта, понякога била различна. А спомнят ли си оня посланник, дето ви го споменах, френския, Мусю Кабан, дето се опита да ни евроинтегрира? Изпратихме го в Буркина Фасо. А той... той остави целият си суросиден антураж тук, в сълзи, байка ние, стена, стонове и тъжно. Тъжно е на децата. Но, уважаеми момчета и момичета, свирката не е френско откритие, колкото и да се мъчат да ви накарат да повярвате, че орално-гениталните ви умения ще ви направят франкофони. Не. Ще ви направят просто свиркачи. Благодаря ви. Реклама и след това отиваме към доктор Пламен Насков. Колеж за охрана и сигурност Свети Георги Победоносец. Ние задаваме стандартите. Имало едно време... Не, има и сега. Добре да е имало едно време, има и сега едно място, където приказките стават реалност. Карио Капилис, мястото, където няма нужда да целувате жаба, за да стане принцеса.
Корио Капилис. Мястото, където мечтата на всеки мъж да сменя красиви жени, става реалност. Корио Капилис. Край на врящите гърнета с люс под змия, крак от жаба и око от гущер. Корио Капилис. Там, където възрастта отстъпва място на красотата и здравето. Корио Капилис. Една приказка от днес. Уважаеми зрители, днешният гост ни е непознат за вас, доктор Пламен Пасков. Дойде в студиото през ноември месец. С него имахме изключително интересен разговор и в неговата страница, и в страницата на предаването имаше немалки коментари, че искате да продължим разговора от тогава с него. Днес ще го направим, но вече не като разговор, а като водач на Старозагорската и Хасковската листа на политическо обединение, или сте политическа партия. Политическа партия Възраждане. Хубаво име. Ще говорим, той ще ни обясни защо Възраждане. Така че, нека с удоволствие да ви представя доктор Пламен Пасков. Казвам ви добър ден, ще говоря на вие, защото в края на краищата вие сте водач на листа. А ние сме хора, които се опитваме чрез интернет да стигнем до повече отворени умове, не говоря за сърца и души, до повече отворени умове и да дадем най-точната представа на хората в интернет. Добър ден на вас и на зрителите на вашето предаване. Доколкото знам, гледат го хора, които ценят именно територията на свободата, която дава интернет, и фактически смело и спокойно можем да се говорим по най-болезнените, иначе табуирани, забранени въпроси. Тъй като вие сте човек с изключително широка култура и познание, преди да минем на политиката, считате ли, че тези избори ще се решат до голяма степен в интернет, като имаме предвид как Обама първи започна, видяхме как Тръмп чрез интернет победи казионната политическа върхушка. Считате ли, че този опит, телевизия в интернет, достигане на посланията в интернет, в момента са по-добре, отколкото посланията, които всекидневно ни заливат от вестници и телевизии? Ние живеем в едно старо, традиционно патриархално общество на Балканите, не само българите. И една огромна част от хората, които живеят в България, са пенсионерите, които се увеличават процентно със всеки изминал ден. Т.е. населението намалява, пенсионери са 2,4 милиона. Съответно, голямата част или голяма част от тях не ползва интернет, т.е. чудеса няма да се случат. Но на тези избори ще има големи промени, поради чисто обективни обстоятелства. Първото е, че това са предсрочни парламентарни избори, които са продиктувани от една невъзможност на досега управляваните управляващи да продължат да управляват по стария начин, в това число и защото се смени и техния господар. Втората голяма причина е, че понеже това са предсрочни избори, а в същото време вече е ясна конфигурацията или приблизително ясна конфигурацията, че категоричен победител, категорична коалиция, която да може да получи достатъчното мнозинство, за да осигури стабилно управление, няма да бъде съставена и ще има допълнителни предсрочни избори, най-вероятно към края на тази година. Голямата част от хората, които традиционно инвестират, варят турбите с парите и казват на тебе толкова за толкова, т.е. тези, които инвестират в изборния процес, в това число и за закупуването на гласове, този път няма да участват. По проста причина, че ако те сега се развържат кисиите, нямат никаква гаранция, че ще имат достатъчно технологично време да си върнат инвестициите, както е прието в нашите географски ширини, за съжаление. Тоест тези избори ще бъдат малко по-чисти от към купуване на гласове, малко по-чисти от към корпоративно вмешателство отвън и малко по-чисти от гледна точка на това, че досегашните гарантирани стабилни
римъчни придавки, възприемани като политически партии в България, имам преди дворищите управлявани и управляващи, няма да получат тази международна подкрепа, каквато са получавали до сега традиционно. Както ви казах, че в Америка стана нещо, което смело може да бъде наречено тектонична смяна на пластовете. Тоест външната политика като цели, целеполагане и мащабни политически възгледи няма да бъде променена, но смяната на пластовете води и до смяна на римъчните придавки след тези пластове. Глобалните банкстери загубиха в лицето на Хилари Родън Клинтън, а съответно изолационистите, което е един съвсем друг слой, което е тема за отделно красиво, интересно, вкусно, ако щете и конспирологично предаване, спечелиха, а самите изолационисти, представени от Доналд Джей Тръмп, за нищо на света няма да работят с старите ремъчни предавки, с старите агентури, с старите проекти, с старите партии, които са били, без значение дали става дума за Москва, за Франция, за България, за Мозамбик или за Австралия. И в същото време, аз не знам дали вие сте на това мнение, но аз съм убеден, че тези избори ще бъдат най-мръсните избори, които за последните 26 години сме виждали. А какво друго? Имам предвид най-мръсни от гледна точка не на политически послания, а най- от очерняне на противниците. Черният пиар. Черният пиар със сигурност наистина ще достигне градуси, каквито преди не е достиган, защото, както в началото отговорих, няма да има тези пари, няма да има този кръгозор, няма да има този хоризонт на действие, който обикновените нормални политически инвеститори очакват и имат като сигурност. Това естествено изнерва до крайност обстановката и какво друго може да направят, както малките, така и големите кандидати. Малките имам предвид от, да речем, от психодесния сектор, както ги наричам, те не могат да изложат една концепция за света. Разбирате ли, тук има нещо много важно, което го разбират малко хора, но което е архи определящо за това кой какво може, кой какво прави. Вижте, ако ще ни учат на демокрация, тъй наречените десни, които са минали през университетите в Москва и Ленинград, извинявайте, но тази демокрация не е моята демокрация. Те са хора, които лекичко, като ги потъркаш върху тъмно-синята боя, отдолу изкача ярко червената основния грунт. Добре, много хора ви свързват не само с вашите мнения, изказвания, лекции в интернет, по телевизиите, с русофилството си. Много хора ви свързват с изключително агресивния ви патриотизъм понякога. Вие бяхте един от емблематичните лица на Атака. Без да съм бил член. Без да сте бил член. Днеска сте в нова политическа структура, патриотична, наречена Възраждане. Не е ли малко трудно да обясните на хората защо, при положение, че вашия колега от Атака, Слави Бинев, отиде в ДПС, друг син, нали, минал през Москва, но защитаващ деца, вика, като матросов на амбразурата, американските идеи за демокрация, Евгений Михайлов отиде в ДОСТ. Не се ли притеснявате, че в един момент няма да ви чуят, а ще кажат, мали го този, виж, отива на друго място? Такива рискове винаги има, но те са само за хора с слабо зрение и с нарушена способност за здрав разум, т.е. което зрението ти показва, трябва да разбереш какво виждаш. Значи, действително аз симпатизирам и искрено съм се старал да помагам и на волени на Атака, но когато става дума защо Възраждане, защо не Атака? Значи, за да отидеш в Атака или в Обединените патриоти, тук се предполага един диалог, предполага се, грубо казано, за да има сватба, трябва да има... Трябва да има финансиране. Не. Финансирането в случая изобщо не е фактор. Наистина не е фактор. Няма го и до сега го няма нито от едната, нито от другата страна. Няма диалог, няма желание, няма изразена покана и нямаше дори отговор на послания, които бяха отправени в писмен вид в това число и които гарантирано бяха прочетени. Тоест, когато ти си
грубо казвам, незабележим или може би дори нежелан от едната страна, а от друга страна получаваш активно предложение, дай да помогнем, защото моментът е критичен, аз иначе съм недостатъчно силен с тебе, ще бъдем по-силни от страна на Възраждане. Ти избираш, както политиката много добре знаете, тя не е изкуството на желаното, а е изкуство на възможностите. И списъка с възможностите никога не съвпада с списъка на желанията. Съответно, правиш това, което ти е възможно, което ти е по силите и с когото ти е по силите, щом не си бил пожелан, извикан и не си седнал на масата за преговорите, не си бил поканен или дори не са приели твоята покана за преговори от другата страна. А сега във Възраждане? Сега във Възраждане точно това е причината. Значи Костадин Костадинов, между другото, има също една подобна предистория, която показва търсенията на един човек и то искрени, т.е. самата история е написана по начин, който не може да бъде тълкуван многозначно. Той е бил дълго време втория човек във ВМРО. Втори човек с достатъчно широки хоризонти, кръгозори, възможности, но е напуснал по чисто принципни съображения, именно не заради пари. Пари не е имало и конфликт за пари не е имало. За около 1-2 месеца, непосредствено след напускането му, когато той търси да продължи да се занимава с точно тази родолюбива дейност, с която се занимава до тогава и иска да го прави по-добре, отколкото го е правил преди, е бил поканен от току-що сформираното НФСБ на Валери Симеонов, но за буквално за 2-3 месеца е стигнал там също до непреодолими личности противоречия и принципни. Като казваме личности, не става дума момче с момиче, да. Момчето не харесва момичето, Иванчо не харесва Марийка, става дума вече за принципи. Едното е публичното говорене, което е горната част на айсберга, другото е голямата част на айсберга, която влизаш, виждаш, когато влезеш в кухнята. Моментално след това той си регистрира една собствена партия, политическа партия Възраждане с хора, които са клъстър, грубо казано, напуснали подобни формации по подобни съображения. Наистина няма пари в това нещо. И тази партия си имаше една нормална регистрация, но нямаше активен политически живот, вече връщайки се към парите, по липса на трите инструмента, които са задължителни за всеки един политически процес, за всяко едно политическо действие, без значение дали е избори. Сега, айде малко по-бавно, защото вие, нали, като се превъзбудите, да, малко бързо върват, а все пак гледат и хора, които, нали, за тях тези неща са непознати. Вие ги вкарвате в кухнята. Малко по-бавно да обясним трите основни инструмента на политиката. Трите основни задължителни инструмента, златното правило, аксиомата, която за разлика от аксиомите в математиката подлежи и лесно се доказва, са пари, медии и административен ресурс, скоби власт, структури, партийни структури, нещо, чрез което ти можеш да провеждаш всичко това. Вие три пъти повторихте, няма пари, няма пари във Възраждане. Нямаше пари във Възраждане. Как не, няма, казахте, няма пари. Как ще се печелят, как ще се явявате на избори без пари? Хубав въпрос. Значи в случая се залага на две неща. Нека да ви кажа нещо, просто да имате представа. Когато 2005 година, новото време, което се отцепи, ако си спомняте от Симеон, и участва самостоятелно на изборите, след като не се договори с ДПС и с НДСВ, емисарите на новото време по села и паланки тръгнаха да убеждават хората в листите да си заложат едва ли не апартаментите, за да има пари за изборите, защото каузата е важна. Между прочим, няколко човека го направиха и си изгубиха апартаментите. Нали сега вие няма да тръгнете да убеждавате хората от листите да правят подобни неща, за да имате финансиране? Хората от листите твърдо не. Когато вие сте правили новото време, интернет не беше такъв инструмент, какъвто е днес. Социалните мрежи не бяха такова, каквото са днес. Тоест възможността да се срещнеш с избирателите, да им го обясниш, да им го разкажеш, да им го покажеш и да им го докажеш, беше единствено само чрез широко каналните традиционни медии, телевизия, радио и вестници, които естествено струваха пари, които вие сте нямали и нямало как дори да обясните това, което сте искали на простичък разбираем човешки език, да го донесете до вашите хора. Извинявайте, не съм казал, че сме нямали пари. Нали? Не казах такова нещо. Казах, че емисарите тръгнаха да карат хората да вкарват пари. Но не съм казал, че новото време няма пари. В случая... Ние имахме енергиен министър, ако си спомняте по това време.
Значи, в случай ние направихме нещо друго. Не искаме никакви пари от нашите водачи на листи, съответно от нито един от участниците в тези листи. Има отворена дарителска сметка, която кой колкото може, ако иска, ако смята, дава 5, 5, 50, 50, 500, 500, 5000, 5000, всеки решава сам за себе си и разбира съзнателно, че това са пари, които са хвърлени пари. Например, за кандидат президентската кампания имаше буквално 7-8 дарители, 1732 евро, както вече сме говорили, това беше цялата кампания. Ние запазихме абсолютно всички касови бележки от абсолютно всички разходи, сканирахме ги на сканер и ги изпратихме на дарителите, за да знаят нашата вътрешна отчетност за това, което е. Естествено, имаше отчетност и за Сметната палата, но имаше хора, които не искаха да попадат в документации и дори на тях ние това го дадахме. Не сме го правили в публичен достъп именно поради изричното желание на дарителите да не бъдат фиксирани оказвани като такива. Има хора, които дори даряват, но се страхуват да заявят публично, че са помагали на този или на онзи, защото, примерно, работят на място, където това може да им струва работата. Президентската кампания бе изкарахте към 30-40 хиляди гласа. По-малко, беше два римски легиона, с които, надявам се, в момента да ги приличаме. Въпросът е, значи, ако погледнем реално влизането в парламента, горе-долу 140 хиляди гласа. По-малко, 110-120 са достатъчни. Зависи от... нали... Ако е до сегашната, 50-55%. Но да кажем, айде ще ги сложим 130, за да е някъде по средата. На времето ние ни трябваха 142, не ги изкарахме, изкарахме 120. Населението намаля и активността намаля, да. Сметката е правилна. Въпросът е, че вие можете спокойно да кажете, ето, Пламен Пасков, аз донасим на Възраждане 10 000 гласа. Има ли и други хора като вас, които чрез социални мрежи, медии влагат сърце, влагат душа, за да може в край на краищата и те да кажат? Защото ако имате 27 листа по 3 човека, 72 човека, значи вас ви трябва горе-долу по 2000 човека от всеки да ви... Има минимум 4 изключително силни фигури, които може да се каже са ядрото в тази кампания. Трима от тях, между другото, не са партийци, т.е. не са членове са от гражданската квота, точно като мен, аз също не съм партиец. Значи започваме от главния, от председателя. Не защото е председател, а защото той действително има една доста и ясно забележима предистория, която е написал. Това е човека Костадин Костадинов, който първо има голям политически опит от 19 годишен в политиката. В същото време си работи по специалността. Беше директор в археологическия музей в Добрич. Чистиха, възстановяваха, копаха, показваха, поддържаха паметници, крепости и всичко останало за Алдапа, но това, което направи през 2016 година, което според мен записа до голяма степен името с наистина златни букви в българската история, че издаде учебник по, забележете, родинознание. От първи до четвърти клас. Тази история на този учебник е страшно интересна. Не, значи, те я даваха по телевизията, предполагам, доста хора я знаят. Казваме го за тези, които не знаят или които не знаят подробностите. Значи, първото издание беше в тираж, който Дан Браун за България може да завиди, а това беше 5000 бройки. Да, така е. Свободното дърпане от интернет, последния път, когато гледах при няколко месеца, беше стигнал 167 000. Тогава срещу него скочиха... Естествено, че скочих, това е важно. Отлично, то точно това е знака за качество, че си свършил добре работа. Второ издание, отново на 5000 бройки. Дан Браун вече е отзад на хоризонта с неговите шифра на Леонардо и прочие. И трето издание преди 3-4 месеца, т.е. преди изобщо да говорим за избори, да стане ясна дата, избори, формация и прочие. Т.е. стана ясно, че има един огромен глад за нещо истинско, за нещо българско, за нещо родолюбиво, не на думи, не на демагогия, на дело. И това момче на 37-8 години, здрав, прав българин с нормално семейство, с две деца, с желанието да влезе в нашия клуб на трите деца, т.е. на положителния демографски прираст, само за една година направи това, аз смело мога да го нарека чудо. Т.е. когато един такъв човек ти каже, Пламене, имам нужда от помощ, не мога да се коалирам с Обединените патриоти по силата на определени там противоречия, личностни най-вече, но трябва да го направим, защото имаме такива цели и такива задачи. Изборът ми беше тежък, знаете ли, от гледна точка на това, че аз лично не вярвам в партийния модел. Аз не смятам, че партиите могат да променят нещо. Но в случая имаме един ограничен период от време, от 1-2 години, когато се решава буквално дали ще има България като държава и дали ще има до 10-15 години, дали ще останат българи като
народ в България, не пръснати като еврейското племе преди 2000 години из целия свят е събирано там 47-48 година, пак по парченца, разноязични вече, разноетнически от целия свят. Тоест не искам да повторим съдбата на еврейското племе, защото ако за еврейското племе имало кой как масони и други организации в средата на 20 век да се застъпят и да помагат, в това число и финансово, в това число и с изкуствено финансово дишане с десетилетие, страхувам се, че ако нашия народ изчезне, за нас ще бъде съдбата на сирийците, които са били могъщи империя, велика цивилизация, а в момента са няколко десетки хиляди човека в Грузия. Ето ви засегнахте, няма пари, има много желание, има много емоция. Имате три мастодонта. Това са ГЕРБ, БСП и ДПС. Обиграни, печелили, сигурни в възможностите си. Имаме едно обединение МФСБ, което колкото и да се пъчат, много са им разнородни идеите. Има там, нали, както с вас ги наричаме, демократи в кавички и други. Как ще се преборите основно с мастодонтите, за да се чуят вашите послания? Вие нямате БНТ 1, BTV, Нова, защото там е задължително първо плащаш, след това нали, отиваш. Нямате вестниците, които въпреки, че вече няма такъв голям тираж и влияние, все пак държат радията. Интернет е свободен, да, там може. Да, това е голяма сила, доказва го Доналд Тръмп. Но все пак, с тях как ще бъде битката? Голяма част от тази битка те сами ще се свършат. Тоест няма нужда ние да прилагаме специални усилия, защото омерзението, отвращението и тоталният срив на доверие към мастодонтите отдавна е факт, особено към ГЕРБ. Аз смятам, че на тези избори БСП ще получи едно емоционално напомпване от гледна точка на анти-ГЕРБ. Всяка една дълго управлявана партия, естествено, тупва негативи. Хората вече искат да ги сменят с когото да иска, каквото и да е, наивно вярвайки, че всяко ново ще бъде по-добро. Освен това, БСП направиха един хитър ход с коня, да вкараха доста хора, които не са членове на БСП, но бяха изключително популярни публични личности, като Елена Йончева, като професор Иво Христов за Пловдив и като Тома Томов, журналист от много висока класа. Има там още няколко, може да се каже, извън БСП играчи, които, вкарването на които ще добави определени позитиви. Тук няма да се съгласа с вас. Извинявайте, че ви прекъсвам. Давам ви пример в Стара Загора. Така? В Стара Загора няма да е така, защото ГЕРБ излязоха изцяло с Старозагорска листа. Отдача Старозагорец, плюс от областта. ДПС излязоха. В БСП какво се случва? Пуснаха им водач от София. Вътре техните лобита се кара. И докато аз им давах 4 места, в момента се притеснявам дали нали, 3 места ще бъдат сигурни. Те тръгват с вътрешни проблеми. В Стара Загора, понеже сте водач в Старозагорска листа, в Стара Загора БСП винаги е водила битка повече вътре със себе си, отколкото с противниците си. Аз мисля, че това вече не е само Стара Загора, защото, грубо казвам, лявата ръка на БСП не знае какво прави дясната ръка на БСП, че се и бият. Така е. И в същото време вие казвате, че БСП, вкарвайки тези хора, получава, нали, ГЕРБ също не стоят тихо, кротко и да гледат какво се случва. Виждате, те започнаха съвсем по друг начин да говорят. Но по-важното е, ако не се състави правителство сега, и след 3 месеца хората няма ли да им писне от това беззаконие, безвремие, което цари толкова време и в един момент да кажат, предпочитаме силната ръка на Борисов, отколкото да има други партии. Предполагам, че няма как това да се случи по проста причина, че ръката на Борисов вече не може да бъде силна по никакъв начин. Обяснявам го простичко, за да бъде разбрано като механизъм, а не като демагогия или като декларация.
Силата на ГЕРБ беше направена от това, че беше формирана от една германска фондация, Ханс Зайдел, и по решение на, да го кажем, специални служби на американските, на американското посолство или на Държавния департамент на САЩ, който като основната подплънка, основната сила, основният двигател и основният защитник на целия проект ГЕРБ, местния, локалния, регионалния проект ГЕРБ за България, беше глобалните банкстери, представени от политиката като образно, като една колективна Хилари Родъм Клинтън. Когато стане смяна на този пласт, задължително следва смяната и на другия пласт. Ще ви го дам с още един много по-мащабен, много по-драстичен пример. В началото на 90-те години американците, когато победиха идеологически, културно и чрез специалните си служби Съветския съюз, настъпи разпад на Съветския съюз, техните хора за провеждане на тяхната политика до 93-та година беше Егор Гайдар, който провеждаше абсолютно същи либерални реформи. Тези примери са ясни, докторе. Въпросът се състои в това, че ако ГЕРБ дърпат на Запад, нали, но в същото време имаме една БСП, която реално погледнато изповядва едно русофилство. Неправилно бих казал русофилство, защото няма лошо в русофилството. Неправилното русофилство. Това е служебно русофилство. Да, служебно русофилство. И това в същото време също агресира хората. Няма как да се случи това нещо, защото самото БСП не е червена партия. Значи, за всичките 26-7 години самото БСП от раждането си като такова, БСП не е столетница, БСП е една палава млада мома с неприлично поведение на 25 години, като самото създаване на БСП беше част именно от същата тази колониално-ремъчна предавка за управление на територията на България. Разликите между ГЕРБ и между БСП са в това, че в БСП може би вече има по-малко социалисти, отколкото в ГЕРБ. Така че социалистите, хората с социалистическо мислене, с социално идеологическо мислене, които в БСП са по-малко, отколкото които са извън БСП, без значение дали са в ГЕРБ. Но същностната, важната част, отговарях и на въпроса ви, е следната. ГЕРБ са един изчерпан от външна, от колониално управляема гледна точка проект. Те няма да получат допълнителен мандат точно така, както дори най-верно поданически и архиважен за тях режим в Русия на Егор Гайдар беше сменен със смяната на администрацията на републиканската с демократическата партия. Те веднага назначиха други хора. Независимо от това, че предишният Егор Гайдаров, може да го приемем като Бойко Борисов или като Иван Костов или като който си искате, беше на 100% лоялен на всичко това, което се излъчваше като емисии от Вашингтонския обком на партия. От това, което казвате, излиза, че глобалните политически процеси са най-важни за тези избори. Те имат характера на двигател, а всичко тук е вече ремъчната предавка, която провежда и привежда политики, но не произвежда политики. Политиките се произвеждат от двигателя, а не от ремъчната предавка. А вие каква предавка сте? Външна, антисистемна. Да, затова сме малко колело. Да, малко колело сте, те се движат с най-шеметна скорост, знаете, това е нормален закон на механиката, но сами не могат да завъртят машината. Те са, малките колела се завъртват в момента, в който машината се преведе от някой в действие. Вас кой ви преведе да бъде? Ще ви дам една метафора. Представете си сегашната система за управление не само на България, но и на Евросъюза и може би даже в известен смисъл глобалната, като една монолитна, силна, здрава, добре конструирана скала. Тази скала обаче е динамична структура и точно тия тектонични размествания създават в нея пукнатини. Ако в тези пукнатини забием един малък дървен клин и го полеем с правилната вода в правилното време, каквито се надявам да смени, тази скала ще се разруши. Това е доста египетски звучи, нали? Учените смятат, че по този начин, нали, се е извършило строителството на времето, но няма потвърждение на този етап. И вие знаете, и аз знаем, нали? Това е само предположение как се разцепали скалите. Така или иначе, ние имаме с вас оговорка за две интервюта, и във второто интервю, което ще излучим по-нататък, защото, уважаеми зрители, разбирате, че имаме един месец. Ако доктора го пуснеме двете интервюта в една седмица, ще го забравите до 26-ти, а целта и на него, и на представляваната от него политическа сила в Стара Загора е на 26-ти да имате най-пресни впечатления и мисли, за да вземете решение дали да ги изберете или не.
Така че във второто интервю ние пак ще се върнем на глобални процеси и това, но нека да приключа това с един такъв въпрос. В Стара Загора вие сте непознат. Познава ви един определен кръг от интелектуалци, познава ви един определен кръг от хора, които изповядват православието и връзките на руската и българската култура, познават ви като добър лектор, като добър оратор. Но, освен тази възможност да достигнете до доста хора в Стара Загора чрез интернет, смятате ли да направите поне една-две срещи, където хората да могат да дойдат, да ви видят на живо, да ви попитат? Защото вие сте от Димитровград, Хасково играете също, но какво ще направите вие за Стара Загора? Мога да направя две неща. Ако парите от дарителите позволят да можем да наймем в зала, където да поканим жителите на Стара Загора да си говорим честно, открито, очи в очи, естествено, че това ще бъде направено. Ако това не бъде направено, т.е. ако средствата не бъдат събрани в достатъчен обем, тогава ще направя това, което вече направихме пилотно преди няколко дни, а именно обявяваме ден и час във Фейсбук, където хората се събират, каним, тагваме с интернет технологиите абсолютно всички локални медии, организации, други партии, политически противници, защо не, и отговаряме в режим на реално време с живо видео, което след това документирано се размножава, остава във Фейсбук, в Ютуб, в другите канали. Така че срещите на живо не са нещо ново, не са въпрос на платформа. Ако едната платформа струва определени пари, не знам даже какви са наемите на залите, там 4-700 лева, там нещо от този род, и има такъв ресурс, естествено живото си е за предпочитане. Ако ли не, няма нужда да караме хората да стават, да си нарушават деня, графика, всичко това, за да идват в някаква зала, за да слушат някакъв човек, когото не познава. Могат като се прибират вкъщи, като си пуснат там компютъра, да погледат и да участват и да зададат въпрос, на който да получат отговор. Доктор Пасков, 26 години се опитваме тези хора да не ги притесняваме. Не дойде ли времето, в което може би трябва да започнем да притесняваме? Вие, политиците, да започнете да притеснявате тези хора, да ги подбутвате, да ги... ако щете да ги заплашвате в един момент, но ако караме да не притесняваме хората, ще продължават тези, които бяха и досега, по същия начин, по който бяха досега. Това, което липсва на България, са... Това, че хората не могат да излязат по улицата. Те не излизат по една много проста причина. Те не излизат, защото първо не разбират произтичащите процеси на тях от тези триканалните телевизии, БНТ, БТВ, Нова телевизия, че и още 3-4, постоянно им дават едни прости отговори на сложни въпроси, винаги заобикаляйки и скривайки истинската причина. Тоест, ако ми питаш защо дъщеря ти е проститутка в Европа, защо жената ти е напуснала, защо си без работа, защо на баща ти пенсията ни я плаща, той казва: съседа е виновен, бизнес партньор ме избами, кмета е виновен, Иван Костов ми е виновен, демократите са ми виновни, комунистите са ми виновни. Говори с идеологии и личности, той не вижда системата, не разбира коя е тази система, която фактически произвежда целият този спектър от беди и нещастие. Ако тези хора разберат логиката на проистичащите процеси, това е много интересно. В Римския клуб миналата година на едно от заседанията, това беше една от основните теми, че днешното човечество, огромната част от него, не разбира същността на проистичащото. Т.е. нарушени са простите причинно-следствени мисловни връзки във всеки един нормален човек, благодарение на медиите и благодарение на дерационализацията. Т.е. хората не са идвали, защото първо не могат да разберат защо трябва да дойдат, какво ще променят тези. И второ, защото има натрупано омерзение от тези, които до сега са управлявали. Няма да се съглася с вас и ще ви го поставя като задачка да помислите за втората ни среща. Един известен старозагорски поет, Барт, нека да го наречем, наричаха го човека с фабриките, сега е вече човека без фабриките, но така или иначе в едно от своите стихотворения той има изключително прозрение, което аз мисля, че е в основата на това, с което завършваме днешната среща, а именно нежеланието на българина да се бори за промяна. Той казва на българския, че българският роб не иска свобода, а иска да си има свои роби. Има и такива. Така че нека да ви го поставя като задачка за следващата среща, която отново ще направим, да помислите и ще започнем тогава с това. Може ли да има промяна, ако оставим
хората да стоят спокойно. Не. Тук съм съгласен. Те трябва да вземат активно съдбата си в своите ръце и да търсят полезни действия за собствена полза. Уважаеми зрители, приключваме първият от двата разговора, които ще имаме с водача на 27-ми многомандатен избирателен район, доктор Пламен Пасков от политическа партия Възраждане, с едно негово не. Не на спокойствието, не на успиването, което системата се опитва да прави, за да не излезете по улицата. А дали те са решение на това да разбият това успиване, да ви накарат да се събудите, ще го видим, може би, след две седмици. Благодаря ви, докторе, благодаря ви и на вас от името на Старозагорци. Дано са успяли да стигнете до думите на повече. Най-стария град България. Надявам се. Благодаря ви. Всичко добро. Колеж за охрана и сигурност Свети Георги Победоносец. Ние задаваме стандартите. Имало едно време... Не, има и сега. Добре да е имало едно време, има и сега едно място, където приказките стават реално. Карио Капилис, мястото, където няма нужда да целувате жаба, за да стане принцеса. Карио Капилис, мястото, където мечтата на всеки мъж да сменя красиви жени, става реалност. Карио Капилис, край на врящите гърнета с люс под змия, крак от жаба и око от гущер. Карио Капилис, там, където възрастта отстъпва място на красотата и здравето. Корио Капилис. Една приказка. От днес.